Здравейте, в момента ще ви покажа как да сложите регистрация във вашия сайт или фония. Идваме от менюто с инструменти и хващаме ето това, код за абонати и регистрация. Хващаме го и го поставяме където желаем. И вече ни излиза менюто, което може да коригираме. Първите две са дали да включим или изключим възможността за регистрация, както и за вход. Може да оставим само за регистрация, може да оставим само и вход. Ако и двете са включени, ни излиза по този начин и както виждате имаме вариант за вход, имаме и вариант да се натисне, за да се направи нова регистрация. Първото падащо меню е за това, където може да промените по дефолт кое от двете да излиза. Дали да е за регистрация или за вход. Ако натиснем регистрация, ето в момента се показва първо регистрацията и варианта за вход, както и обратното. От тук може да променяме какво пише на самия бутон. Вход. Ето промени се, а от долното за регистрация. И се променя. Следващия тик е за това дали да ги отвежда на друга страница. След като го натиснем, ни излиза опцията да изберем някаква стъпка от фонията. Също така може да сложим и външен линк, anchor point, на същия принцип, както функциите на бутоните. В случая ще изберем ето тази стъпка, натискаме избери. Долното меню е да изберем по дефиниция в коя група да ги поставя. В случая имаме само една, но ако имате повече, може да изберете и други. Също така може да слагаме и тагове. Под тагове може да добавим и допълнителни въпроси, които да включим в регистрационната форма. Ако го натиснем и тръгнем да добавяме ново, ни излизат някои опции, като телефон, може да добавим също така град, област, държава, пощенски код. И вече ако сме на регистрационната форма, ето тук долу излизат тези допълнителни полета. След това даваме запис и сме готови. Ако тръгнем да правим регистрация, ето тук да кажем пишем Иван, с някакъв имейл, някаква парола, телефон, град, даваме регистрация и вече ни препраща директно към страницата, която предварително сме избрали. Това е.